Беше едно момче, което вечно живееше с болка в сърцето. Искаше да има истински приятели, но всички се оказваха гадни предатели. Колкото и тежка да беше борбата, само продължаваше войната със съдбата. И точно когато всичко бе наред, нещо пак прецакваше живота му проклет. Всички гледаха на него с презрение, сякаш беше извършило подо престъпление. Редовно се бореше с трудностите в живота, беше предприело собствена посока. Помагаше на бедните, дори и с малко, богатите го плюеха. Доста жалко, лягаше си вечер от работа уморен и посрещаше утрото с оптимизъм зареден. Колкото и трудна да беше играта, момчето винаги мълчеше пред глупака, поздравяваше всеки, безмълвно подминаващ. Беше много раняван, но не и нараняващ. Редовно говореше за своите мечти, всеки се смееше в тъжните очи. Но както знаете, всичко се връща. В един момент животът напълно се преобръща. Детето порасна и душата му израсна. Мъката в сърцето му в един момент изгасна. Всички обиждали го до този момент спряха, че срещу тях стои нов човек, разбраха. Всички нуждаеха се от него сега. Момчето им помагаше, загърбил мисълта за болката и обидите, причинили му тъга. Щастлива бе вече неговата душа. Държеше се сякаш нищо не е станало, помагаше на всяко същество пострадало. Всички обичаха този нов човек. Така завършва този втори мой куплет. Такъв е животът, от мен го запомни. Всеки гледа как да ти навреди. Такива сме хората, гадни егоисти. Иначе на думи всички са напористи. В живота е така, сам се оправяш или да те лъжат в лицето и стърпяваш. Всеки гледа как неш да присвои или твоя дух с думи да суми. Живеем самички в тъмния свят, молим се по-дълго да сме в този ад. Всички жестове не оценяваме. Животът е една борба за оцеляване. И ето след години старецът лежи, през главата му минават спомени добри. Усети тъга в своите гърди, затвори очи и заспа за винаги.